Всъщност тялото, за да прави една силова тренировка или едно кардио, трябва да бъде първо отпуснато и да нямате болки и напрежение в него. Когато го насилвате и имате болки въпреки това, то не може да се отпусне и продължавате да търпите тези болки с години. Това няма нужда да се случва. Това, от което най-вероятно имате нужда при болки, скованост и напрежение в тялото, е едно хубаво отпускане. Много се говори напоследък за фасцията. Фасцията е съединителна тъкан, която обгражда всички кости, мускули и нерви в нашето тяло, като една паяжина. Тя е много еластична, се намира навсякъде в тялото. Едни хубави упражнения за отпускане на тялото не само ще ви помогнат да успокоите напрежението и болката по естествен начин, защото това, което ние може да си дадем, никой друг не може да ни го даде и дори най-хубавия масаж не е по-добър от това, което ние сами може да направим с тялото си. Така че опитайте някои от упражненията за фасция или ин йога, за да видите какво означава тялото ви да се отпусне, да освободите напрежението и да се чувствате по-спокойни, а пък след това вече може да тренирате по-силови тренировки. Отдолу ще ви пусна линк за упражнения от Кристиян Йорданов, който прави такива практики, свързани с фасцията и има изключително познания в тази сфера. Може да видите някои от неговите видеа и да пробвате как се чувства вашето тяло.